Здравейте, днес става, намираме се в офиса на Catenate, другия отбор, който ще се включи в състезанието Сподари Драйв. Благотворителна инициатива на Сподари и Death Styler, която цели да подкрепи деца с онкохематологични заболявания. Момчета, представете се на камерата. Здравейте, аз съм Оган, фронтен девелопер съм в Catenate, занимавам се главно с Angular и съм част от екипа за разработка на инфотелната система за водеща автомобилна компания. Здравейте, казвам се Стойчо Димитров, менеджер IT проекти за Catenate България. Здравейте, аз съм Петко, програмист в Catenate. Започнах като стажант, в момента съм Full Stack Developer с Angular и Java. Здравейте, аз съм Димитър, студент в Техническия университет София. В момента съм на позиция Full Stack Developer и технологията, които използвам са Angular и Java. А всъщност какво представлява Catenate и вие социално-активна компания ли сте? Catenate България е технологична компания, като мисията ни е да разработваме висококачествените и иновативни решения за нашите клиенти. Компанията е базирана в Мюнхен, Германия, 2001 година, като с течение на времето се разраства в Швейцария, Италия, Холандия, разбира се, София, България. Catenate, директно преведено от английски, означава свързвам, което е мотото на компанията. От гледна точка на благотворителни инициативи, това не е първият път, в който се включваме в такъв тип инициатива. С нетърпение чакаме и благотворителното картинкаране, разбира се. Добре, на базата на този целият опит, който имате голям, ще слушате ли още менторите? Да, аз бих ги послушал. Щом са ментори, има какво да ни предадат и какво да научим от тях. Наистина ще бъде доста интересно и с удоволствие ще се науча на нещо ново. Аз също, това все пак са хора с много голям професионален опит и постижения. Наистина бих се радвал на обратна връзка от тях и нямам търпение за това събитие. А каква ви е идеята им за успех? Имате ли някаква стратегия? На първо място инициативата е благотворителна и държим да запазим този характер. Не се борим за време. Между нас си казано, може би да, ще е интересно кой ще спечели най-доброто време, но като цяло ни е интересно да се запознаем с менторите и да отидем да покараме за една добра кауза. Добре, както знаете, скъпи приятели от Death Styler, Catenate се включват в Сподари Драйв за Death Styler-ът на Снечев.